Защитникът на Левски Килиан Вандеркап е обект на сериозен интерес от нидерландски клубове, пишат медиите в страната. Според информацията, четири отбора следят внимателно бранителя на сините, като сред тях са. Твенте и аз Алмакар. От Герена са склонни да се разделят с третия си капитан срещу сумата от 750 000 евро. В началото на годината Ван поднови договора си до лято 2026 25-годишният футболист беше привлечен от Левски от Станимир Стоилов в началото на 2022 година и от тогава изигра общо 83 мача с синята фланелка, в които реализира едно попадение.